Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мен, Юри, и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, в днескашния ден, понеделник, относително спокоен, ако мога да кажа, главното нещо, което може да се каже от фронтовата линия, това е, че руснаците лека по лека, преди около, ако се сещате, преди около 2-3 седмици ви казах, че тук някъде започва да се пропукват нещата, е в момента вече наистина започват осезаемо да се усещат пробойните. Руснаците на този етап не желаят да влизат в офанзивни действия. Тази тактика, която се приема и която в момента изпълняват, им върши перфектно тяхната работа на фронта. Хората успяват едновременно и да си получават ротацията, и да си усилват позициите, и от друга страна успяват да редуцират значително войсковите подразделения, които са срещу тях. За сметка на това, от срещната страна изключително много започва да се деморализира. И в интернет вече не е пълно с толкова с, военни клипове, колкото с клипове, в които украинските войници се предават, и то така на значително количество започнаха да се предават. Голяма част от наблюдателите смеят да твърдят, че това е началото на този процес, в който украинските войници започват да се предават. Аз самият преди около година някъде, когато тръгна контраофанзивата тогавашната, бях казал, че това неминуемо ще дойде. Неминуемо ще дойде момента, в който енергията ще бъде изчерпана. Неминуемо хората, които ще започнат да запълват редиците в ВСУ, ще са слабо мотивирани, годините ще са им различни, няма да ще влезе едно поколение, което малко или много се чувства съветски човек, които моралът е на съвсем различно ниво от съвременниците, и хора, които просто ще осъзнават, че няма смисъл да губят живота си, да поставят семействата си в изключително безкрайни, неудобни, лишаването на един мъж, на баща, на главата на семейството за чужда кауза, това обрича едно семейство дълги през целия му живот да бъде в тази обстановка, в която тя винаги ще бъде лишена. Даже може да се каже, че част от богатите семейства и богатите фамилии така успяват да налагат тяхният си, тяхното си финансово благосъстояние, когато просто го карат масата от хората да воюват, и по този начин масата от хората не успяват просто чисто биологически да се изправят от този удар в рамките на един живот. Вие сами може да си направите сметка, при загуба на един родител тези деца губят в състезанието още в старта си за живота. Тези деца трябва да постигнат някакво ниво, което ти първа тяхните деца да почнат да изграждат, но те като такива са изгубили състезанието да направят по-добро от техните родители, тъй като загубата на един родител ги връща назад. Именно това в момента се наблюдава осъзнаване на голяма част от украинските фронтоваци, трудно е да се каже, тъй като кадрите от с тях са изключително така на възраст хора, 50+. Да, 50+ си, тъй като те значително изглеждат по-големи от мене. Така че наистина осъзнаването започва да идва, и това нещо се отразява на бойната линия. Сега аз наистина днес ще бъда изключително кратък, доколкото имаше някакви неща. Първо, само да кажем, дойдоха кадри от онзи денщата атака, която ви бях споменал, ако си спомняте, на Работино, където едни танкови бяха взривени, други бяха недовзривени. И така, ето това са кадрите от този ден. Започнаха да пристигат ударената колона, която беше унищожена под Работино. И ето ги кадрите с унищожената техника. Така че казахме го, че това нещо ще започне да се случва, и започна да се случва. Само мога да кажа едно нещо на
82-а бригада или 47-а или не знам коя, това е малко преди да разформира 47-а, значи 47-а бригада, за да сформират тази колона, са им отнели 4 седмици, за да сформират хората, да сформират машините, да подготвят всичко, да ги приготвят, да ги докарат до фронтовата линия. И в рамките на един ден, 3 часа е била активната операция, са изгубили цялата колона. Иначе поработено някакво да коментираме. За 12-ти ден подред ситуацията е така, каквато е. Дори няма промяна. Аз наистина няма смисъл да се мърда картата. Единственото нещо, което се говори в момента е, че наистина командването на Украина най-вероятно ще свали абсолютно всички други направления като атакуващи в Южния фронт и ще се опита да направи някакъв пробег в посока около Работино, като идеята е да стигнат до някакъв успех в кавички, който да кажат, ето ние пробихме. Никой не казва, че украинците ще успеят да стигнат дори до Токмак. Нагоре няма какво да говорим. Оръжайно тотално е спряло. В Пятихатки днеска са се предали 4 човека, са успяли да избягат и да са се предали в Пятихатки. Виждате, буквално Южния фронт се срива и тепърва започват интересните моменти, когато целият този фронт ще започне да се да се срутват. Така че ще е интересно лично за мене наистина, тепърва ще предстоят интересните неща свързани. В, знаете ли за мен кое ще е най-интересно, тъй като аз всеки път казвам интересно. За мен най-интересното, скъпи приятели, ще е това талибанизирането на армията, която в момента започва да тече в Украина и наблюдаването им как от някаква супер-дупер-хупер-мупер модерна армия започва да се превръща в средноазиатска сборище от хора. Иначе най-интересното нещо от фронта е активните действия на руската страна в Новомихайловка. Знаете, тук танкове камикадзета днеска са започнали опити, артилерийска работа в тези направления. Като цяло изключително активни действия на руските формирования в района около Новомихайловка. Района, който се пази от ВСУ, горе-долу е така и се очаква, тук е другия район, идеята каква е според мене? Според мене идеята е на руските формирования да откъснат Новомихайловка през язовира, ето го язовира къде е, да успеят руснаците да установят контрол и да откъснат Новомихайловка, която да я ползват за този плацдарм, да го ползват за удари по ето този път и те тук вече си на нас туреда този път почти не се ползва от украинска страна, така че руските формирования започват лека по лека да интензитират дейностите върху Новомихайловка. Да видим какво е приготвила украинската армия като защита. Тук са изключително отбранителни подразделения 116 и 146. Другото място, където има активизиране на действия около Авдиевка. Знаете, доскоро украинските формирования водиха активни действия тук около Опитне. Приключиха активните действия за 2 седмици. В момента в подем са руските формирования, които прихванащат инициативата по цялото направление. Говори се за връщане на позиции от страна на руските формирования. Говори се за атаки над Северне, Тенкова, Орливка. Говори се за формированията, които през пътя се опитват да върнат този контрол, който държаха тук покрай високите части. Така че със сигурност най-вероятно ще започнем да гледаме отново опити за взимане на пречиствателната станция и за излизане на рубежи плътно до блока, до кварталите, т.е. за излизане през тези лесопулси. Така че активизиране на бойните действия се забелязва в цялата линия на съприкосновеност. Друг е въпроса какво ще прави руската армия в Андреевка, тъй като за мен тя ще е изключително тежка за взимане. Продължаваме нагоре.
Клищиевка продължават мъките около Клищиевка и около Кордюновка. А сега едните пишат успехи, другите пишат успехи. И истината, скъпи приятели, че тук продължава да няма никакво движение. Нито напред, нито назад. Руската страна доста успешно успява да се справя с задачите си под Клищиевка. Руските формирования, които напреднаха в Орехо-Василевка, в момента установяват контрол и приготвят последващия подстъп за атаки в другите направления, така че може би в скоро дни ще се видят активизация на действията. Оттам продължаваме нагоре, няма какво да коментираме, освен че руснаците тук са докарали подкрепление, т.е. увеличаване малко армията, която е в района. Целта им е в есенният сезон, когато паднат и започнат да се виждат добре пролуките от между листата. Много добре са виждали къде са укритията и се очаква руските формирования да ускорят процеса на зачистване на гората. Другото, което е интересно, украинските формирования съобщават, че руснаците са докарали доста така значителни усиления около Червено Попивка. Спомняте си, няма и до преди една година, ние говорихме постоянно в продължение на месец, как украинците правиха опити да я вземат. А сега това, което се говори е, че най-вероятно руснаците ще стартират атака от Червенопопивка в посока Терни и изобщо в целият ето този район руснаците ще стартират атака. Аз лично на този етап се съмнявам руските формирования да тръгнат да изместват фронтовата линия тук, тъй като за тях е много по-благоприятна обстановката, тук малко горе по-на север. Казва се, че също се започва и се наблюдава интензивна работа на руската артилерия и авиация по цялата дължина от Купянск до този унищожен мост. Може да се каже, само ще взема по-голяма точка, за да ги правим така. Руската артилерия и авиация работят по ето цялата тази дъга. Като това нещо, скъпи приятели, идва да ни подскажи, че руснаците вече имат ясна визия, че този район най-вероятно ще се форсира. Виждате много хубаво на картата, че се вижда много добре как е разделена долината на две. Едната част, т.е. айде да се ги направим с по-малка точки. Ето ги тези населени места, които са първата буферна зона и след това втората буферна зона. Т.е. ако руснаците успеят да вземат първата буферна зона, за тях няма да има проблем да се придвижат още малко. Така че най-вероятно ще очакваме атаки в първата буферна зона, която е превърната със сигурност в сложен укреп район. Може би в процеса на 2-3 месеца това нещо ще се опитат да го разбият. В общи линии това е. Генерално гледаме на фронта и нищо конкретно, тъй като фронта такива са събитията, които ни предоставя. Нищо конкретно, по-скоро генерални гледки. Иначе, генерално показано, ето това е Андриевка, така изглежда от дрон, Андриевка и околностите и ЖП линията около нея. Виждате, има село, няма село, буквално селото го няма никъде заличено. Така че това е положението, скъпи приятели, тъжно, но истина. И някой като ми каже, нали, ма те си върнаха село, ма какво село си върнали, човек, той е срамота да кажеш, че си върнали село. Изобщо нямам думи. В общи линии това е, което можехме да кажем за днескашният ден по картата. Нищо конкретно, но и тя си е такава. Има такива дни, в които нямаме нищо конкретно. И така, нека да почнем с дежурната реплика. И така, скъпи приятели, ако ви харесва това, което го правя, най-хубавото нещо за мене и за нашия канал е това вие да харесвате, да разпространявате, да коментирате и не забравяйте да канете нови приятели, да се абонират на канала и най-вече не забравяйте за всички вас, които сте абонирате, натискайте камбанката, защото камбанката ви дава известие, когато правя новият клип. Пак казвам, 30% от вас са само хора, които сте подписани на канала, но не сте натиснали камбанката. А това е най-важното нещо, за да избегнете алгоритъма.
YouTube не дава гаранция, че дори като сте натиснали към банката, ще ви дава информация 100% за този клип. Но с времето, когато имате натисната към банка и вие работите с клипа, с моя канал, с времето YouTube ще започне да ви го препоръчва. Така че всичко е просто известен период на навици и работа. И така, скъпи приятели, нека да продължим нататък. Сега, днеска е огромен микс от новинки. Аз лично се чудих как да го направя, но ще го направим набързо. Само ще кажем за един рекорд на руската страна, която днеска е зафиксирано. И така, скъпи приятели, месец септември е, така да се каже, рекордния месец за използване на геран. 521 герана са използвани през месец септември. 413 са използвани през май, когато е бил предният рекорд. Така че виждате рекорден месец за геранизация, така да се каже. Помните кога обясняваха, че тези герани ще приключат и ще свършат, но те така и не свършиха. И така, не бих казал хубав, но антирекорд, но рекорд. Следващата снимка, скъпи приятели, е от страницата на Илон Мъск в Twitter. Надписът гласи, когато са минали 5 минути и все още не си поискал милиард долара помощ. Така, за първите 3 часа тази снимка на Илон Мъск на страницата получи около 3 милиона, даже над 3 милиона лайка. Така че виждате X-Men, така се каже, доста така се шегува с ситуацията около Зеленски. И така, за вчерашната си, ако си спомняте за оня днешният материал, който публикувах за секретната ракета, днеска New York Times излиза с много хубава статия, в която се обяснява, се обяснява подробно с сателитни снимки, с техника, се обяснява за ракетата, която, т.е. че Русия подготвя място за изпитания на специфична ядрена ракета. Сега, ените се чудят дали няма да е това новото оръжие, което ние си го кръстихме тук по някакъв си начин. Други си казват, че ще е Skyfall Буревестника, т.е. че ще е Skyfall, другите казват, че ще е Буревестник. Между другото, тази ракета, която е секретна, условно беше кръстена, че се казва така. Според някои хора, ракетата пълното име е SSCX-9, според американците. Изобщо като цяло, това е ракета Енигма, но виждате, New York Times излиза с подробен материал за това, че се забелязва в Арктика, Русия да подготвят база, в която най-вероятно ще тестват новото въоръжение и със силно притеснение. Ма има и за какво със силно притеснение американците в крайна сметка. И така, следващата новинка, Бен Уолъс, няма начин да не го сложим, бившият военен министър на Англия. Сега, тук за какво става въпрос? Бен Уолъс, скъпи приятели, днеска в интервю за момент само да не възлужа, Daily Telegraph, казва, че той вече е бивш министър, знаете, той няма вече кой знае каква роля да играе, не е нещо значимо като фактор, но виждате, продължава да нагнетява обстановката в момента, в който се получи колебание, така да се каже, от страна на украинската страна, той влизат, англичаните влизат и раздръчват горещата тема. И така, Бен Уолъс влиза и казва, че време в Киев да се замислят по-активно да намират млади хора за служба в армията. Така че, виждате, нещата върват към това младежите да започнат да бъдат призовавани в военна служба. Обаче в цялото тази светлина, скъпи приятели, днеска официално е влезъл този новият законопроект. Не знам точно как е. Качеството леко се развали, но нищо продължи.
новия законопроект, в който се съобщава. В новия законопроект, в който се говори за това, че жените ще бъдат мобилизирани. Така че виждате, специфични професии са. Да, предимно медицински лица и хора, разбиращи от фармацевтика, но виждате, че нещата и за жените започват да ескалират и да стават все по-трудни и все по-трудни. Другия материал, който беше интересен. Те, между другото, днес е страшно много интересни материали. Sunday Time, да, Sunday Time днеска излизат с това заглавие, че нали, ще е трудно да се постигне, как да кажем, да се стигне до Крим. И, нали, идеята е, че те работино още не са минали и не са взели работино, обаче вече хората казват, че ще стигат до Крим. Sunday Time, да, е, в смисъл, аз мисля, че са австралийци, не са в курса хората, но те ще стигат до Крим, ще свалят още Крим, ще побеждават, т.е. ще освобождават Крим. Така че интересни неща са, кой какво си мисли. Иначе, скъпи приятели, днеска от видеообмена, малко интересни новинки, които дойдоха от самият видеообмен. Първо, знаете, Китай чества своята 74 годишнина от признаването на независим на свободен Китай. Само да кажем, че Съветския съюз е първата държава признала Китай и отворила дипломатическия консулство. Втората държава, скъпи приятели, е България. Народна република България е втората държава, която признава днескашен Китай за реален фактор и политически субект. И забележете интересното. Първата държава вече няма. Тоест, Съветския съюз го няма. Да, Русия е първоприемница, но реално погледнато Съветския съюз го няма и България остава първата държава, признава съвременна Китай и отворила ДЕП посолство на територията там. Така че виждате, българите, така добре седим. Когато сме имали държава и когато сме имали мъже с държавно мислене, България е провеждала политика. Въпреки че политиката е била в един курс, който е бил по съвсем различен начин, България е била фактор и е отишла и е признавала Китай. Милиарден Китай, България отишла и го е признала. Не обратното. Така че не Китай да признае България. България признава Китай. Така че виждате нещо, което българската дипломация много дължи на българският народ, а именно този вид политици, че в България липсват. И така, следващият видеоматериал е много любопитен. Това мисля, че беше, не се спомням, този бившият премиер на Полша, който в така предизборна реч много запалено казва, че ще вземат репарации от Германия и че искат репарации от Германия. Не знам дали някой ще му ги даде. От тук, скъпи приятели, ще идим на отново с снимков материал да продължим разговорите. Разговорите са малко по-скоро така икономически, за да покажем несъстоятелността на западната икономика, в която сама се вкара. Първият ни материал от икономическата част е за Volkswagen. Volkswagen затваря завод в Германия заради спадащото търсене на електрически автомобили. Същото нещо се случва и с Tesla, чието продажби на електрически превозни средства в Европейския съюз пада. Но забележете, китайските конкуренти, които наскоро в Мюнхенското изложение направиха форум, китайските конкуренти увеличават дела си на европейският пазар. В същото време търсенето на електрически превозни средства в Русия нараства допълнително. Аз тогава го говорихме това нещо като тема, че китайците са готови на базата на технологичната база в Русия, която има изградена, да започнат да правят автомобилите, които ще са за износ за Европа. Защо? Защото Китай нямат санкции срещу Русия. А защо? Защото на територията на Русия те ще получават всички необходими ресурси
и възможности за допълнително отработване и ще могат да локализират голяма част от нещата. Така че виждате, от друга страна, транспорта после между Русия и Европа ще е по-малък, а Китай ще могат да ги продават като китайски автомобили, а не като руски автомобили. Така че, виждате, корпорацията между Русия и Китай тепърва ще започва да души Европа и да я дави, така да се каже. Шпигел днеска обаче излиза с един много хубав материал. Украина ще трябва да помисли за излизане от конфликта без ясна победа над Русия. Тоест в този материал Шпигел много интелигентно намеква, че не може да се така, първо не може да се обърне внимание на очевидното проукраинска позиция на германското издание и че то прави впечатление, че въпреки, че проукраинско, започват да говорят, че без подкрепата на щатите и че в момента Украина започва да я губи, без подкрепата на съседни държави като Словакия, Унгария, Полша, лека по лека силите на Украина ще се изчерпат. Също така, колкото и да говори Борел, в тази статия се говори, че колкото и да говори Борел и да иска да даде някакви милиарди, те няма да са тези милиарди, които ще успеят тотално да помогнат на Украина. Още повече, че наистина повечето специалисти на Запад вече осъзнават, че всичките са качени на ресурсната игла на Русия. А това е една графика, да, взета от руски сайт. Виждате за какво става въпрос, иначе американска. Колко много фирми са подали молби за фалит. Така че страшно много компании в щатите, равни на ковидовите години, равни на кризата от 2008, са започнали да подават фалит. И вижте колко бързо се стига до тази графика. Тоест, няма постепенно изкачване, което означава, че наистина положението е изключително трагично. Днеска също така аз публикувах един материал за това, че публикувах един материал, свързан с това, че еврото губи страшно много позиции, скъпи приятели, на пазара за валути в SWIFT и че се забелязва спад, вече само 23% от SWIFT-овите операции са в евро. Всичко друго заминава в други валути и се забелязва ръст в юани и други валути за сметка на евро. Тоест, долара унищожава еврото, а другите валути се възползват от това нещо. Това е нормално, скъпи приятели. Евросоюза няма геополитическа сила да разхвърля задълженията си на други държави и да ги обложи с неговата инфлация. Америка го има това като сила и тя го прави в момента. Америка облага с инфлация Европейския съюз и кара Европейския съюз да плаща за инфлацията на Америка. Но Европейския съюз не може да го направи това нещо. Тоест, Европейския съюз се явява крайна гара. Така че тук тотален фалит. Иначе, много хубав материал днеска в Bloomberg. Става въпрос. Време е да примахнем тавана на цената на петрола, се говори. Той е много дълъг материал. Говорят се за това, че едва ли не, знаете ли, те говорят и за петрола, и за въглищата. Оказва се, че статията е много хубава. Трябваше да имам повече време да я разкажа. Но в общи линии става въпрос, че петрола в момента без Уралс, който вече гони 100 долара, без Уралс няма как да се получат дизеловите горива в Европа и че Европа иска не иска, ще трябва да се съобрази с условията на Русия и че тази цена изобщо не е това, което трябвало да го правят. Също го подкрепят и Financial Times, те също обясняват за тези финансови резултати. И втората част от статията е много интересна, че в тази статия се говори и за това, че Обединените арабски емирства стават втория най-голям консуматор на руски въглища, като изместват Индия, т.е. Китай, Обединени арабски емирства, Индия, Турция и забележете, Япония. Япония също се нарежда на иглата, на руската игла. Също така голяма част от южнокорейската икономика се държи като цяло отделно. Юран
изобщо като цяло се излезе така, че Запада целият е на руската ресурсна игла. В общи линии Русия наистина е фактор, който не може да бъде заобиколен от световните пазари и икономики. И последната новинка, с която искам да завърша нашия видеообзор, скъпи приятели, това е изригването на един от най-опасните вулкани, Семеру, който се намира в Индонезия. Така, преди 2 години, ако си спомняте, когато е бил изригвал, Семеру е отнел живота на 51 души. В момента се говорят, че до 13 км от изригването в момента е опасна зона. В общи линии като цяло... Тя падна картинката. В общи линии като цялостното положение с този вулкан е такова. И така, това беше за сега, скъпи приятели. За мен беше истинско удоволствие да съм ваш домакин. Сега ви желая хубава, спокойна вечер и честит нов месец, въпреки че вчера забрах да ви го кажа. Живи, здрави и успешни през новия месец и новата седмица. Чао, чао!